Здравейте хора, аз съм Златанов и от днес започвам да снимам седмични видеа, както разбрахте в миналото видео, така че нека направо започваме. Добре, днес е сряда, не успях да започна от понеделник, но няма значение. И да, в момента отивам към работа. Днес съм на работа от 12 часа и ще свърша най-вероятно към 10-11. И за това ще е доста трудно вечерта, като се прибера, да мога да върша някаква работа. И да, от работа всъщност не знам дали ще има какви кадри да ви покажа, така че ще се видим направо като свърша с работа. Добре, тук що се качих в колата и вече свърших работа. В момента е 11 часа и 10 минути някъде. Така че да, както ви казах, горе-долу смените понякога са им по 11-12 часа. И в момента като се превръща е към 11:20 примерно. И всъщност няма буквално да имам време да правя каквото и да е. И да, всъщност да ви разкажа малко повече за работата. В момента работя в един ресторант, нещо като помощник сервитьор, или поне в Америка му викат рънър. Така че да, не е кой знае каква работата и заплащането естествено не е чак толкова много, но все пак като за време на работа е доста добра, защото ще успея горе-долу бързо да събера някакви пари. И да, то главно това ми е целта. Така че не знам за точно колко време ще работя и колко пари искам да събера, но главно целта ще ми е да се пробвам да правя пари отделно от работа и когато започна да правя някакви пари, да съответно да напусна тази работа, защото това не ми е изобщо целта. Така че да, за момента обмислям няколко варианта, точно с какво да се занимавам, но за тях ще ви разкажа в другите дни, понеже вече е късно. И да, това е за момента. Така че сега се прибирам. Най-вероятно, ако имам време, ще чета някоя книга от тези на Алекс Хормолзи и ще заспивам, защото утре трябва да ставам рано, трябва да отидем да тренирам и съм пак от 12 часа на работа. Така че да, ще се видим утре. Здравейте, и вече е четвъртък и отново отивам на работа. Днес съм пак от 12 часа, най-вероятно пак до към 11. И да, в момента отивам натам и ще се включа най-вероятно пак като приключа работа, защото просто няма какво да ви покажа от работа и след това като се прибера отново пак това ще е за днес, понеже няма просто какво толкова да правя като се прибера към 11-12 часа. Но поне утре съм от 6 часа след обяд на работа, така че ще имам време да свърша някои неща докато съм на работа. И да, ще се включа като приключа. Добре, вече свърших работа и отново е към 11 часа, както вчера всъщност. И да, вече съм в колата и сега ще отида само да си измия стелките на колата за бързо, защото вече съм с гумени и тези старите мокетни ще ги измия и ще ги пребера. И да, след това се прибирам и ще се включа чак утре. И утре всъщност съм от 6 часа след обяд, така че ще имам време най-накрая да свърша нещо друго, освен само да отивам на работа и да се прибирам. Така че да, утре ще е по-интересно. Така че това ще е за днес и ще се включа утре. И добре, вече сме на другия ден, в момента е петък и сега отивам на фитнес набързо да тренирам. И след това ще се пребера и най-вероятно трябва да чета една от книгите на Алекс Хормолзи и да гледам клипове, където съм се запазил за едно ново нещо, което най-вероятно ще започвам, за което ще разберете продължение с видеята. Така че да, сега отивам на фитнес и се прибирам и съответно и в 6 часа съм на работа, така че ще се включа по-късно. И така, вече е събота, вчера забравих да снимам като се прибирах и да, така че в момента е 6 часа и отивам отново на работа и пак съм към 1 часа някъде най-вероятно. И да, това ще е за днес. Сутринта също не съм снимал, защото всъщност станах доста късно, някъде към 12 и не съм правил, може да се каже, почти нищо, което е всъщност за снимане и полезно. И да,
вече утре обаче съм пак в 6 часа на работа и със сигурност ще се наложи да почна да върша някаква работа, ако искам да постигна нещо, така че не знам дали ще снимам като се прибирам, понеже няма какво толкова да снима, буквално свършвам 1 часа и се прибирам веднага. Така че да, очаквайте утре да видите нещо по-полезно и да направя вече евентуално някакъв истински прогрес и да започна да върша някаква работа. Така че да, се видим утре. Добре, вече е неделя и отново е 6 часа и в момента пак отивам на работа. И както може да разберете, отново днес не съм свършил, може да се каже, даже почти нищо. Но все пак съм доволен, че поне започнах отново да снимам видеа. Така че това ще е за тази седмица общо взето. И очаквайте това видео да бъде качено в понеделник, понеже днеска неделя ще се прибера късно. Но утре почивам и ще имам времето да го обработя и да го кача. И да, може да очаквате вече всеки понеделник да излизат нови видеа. И така, вече друга седмица се очаква да започна да върша някаква работа, понеже ще ми трябва малко време да свикна все пак с работата и това как да се нагласям времето за да имам да върша отделна работа, освен нали, да тренирам и да учим на работа. Така че да, това ще е за тази седмица и ще се видим отново в другия понеделник. Чао за сега!